което съм пуснал още преди около месец. Питането ми беше върнато от вас със странния довод, че не се отнася до министър-председателя, а се отнася, забележете, до двама други вицепремиери – Красимир Каракачанов и Екатерина Захариева. Искам да напомня, че вицепремиерите в тази държава са четири. И когато едно питане се отнася до двама вицепремиери, това означава поне половината от работите на правителството. И когато става дума за сфера на сигурност, която пък е единствената сфера, която Бойко Борисов е оставил за себе си в разпределението на отговорностите в правителството, пък съвсем нямате никакво основание да ми върнете питането. Питането ми се отнася до нещо изключително важно, между другото, и това са правителствените политики в областта на националната сигурност в контекста на една изостряща се глобална геополитическа среда. И по-конкретно става дума за това, че на 2 август окончателно се очаква Съединените щати да излезат от договора за ракетите с среден обсек на действие, което ще направи Русия. Тоест световната среда за сигурност, която през последните 30 години съществува, се променя абсолютно. От тук нататък тя става съвсем различна. И това касае България особено много, защото България е една от тези държави, които се намира на точно такова разстояние от Русия, че тези ракети са главното, което касае нас. Ние сме член на един колективен орган за сигурност, какъвто е НАТО и членове на Европейския съюз, но в същото време не сме направили нищо, което по някакъв начин да осигурява сигурността ни след разпадане на един от основните ключови договори, които касаят съвременната ядрена сигурност. И при това положение вие считате, че това не е въпрос, който се отнася към Бойко Борисов, което според мен е скандално и нарушава изобщо, т.е. вие нямате право да го правите, а като председател на Народното събрание да не говорим, че нямате и моралното право да го позволите. Но още по-скандалното в цялата работа е, че на 12 юли аз все пак съм пуснал този въпрос към външния министър Екатерина Захариева, но до ден днешен тя няма възможност да дойде да ми отговори. Междувременно мина месец, а само след няколко дни, както казах, на 2 август, реално се получава излизането на Съединените щати и на Русия от договора. Тоест, за половин година, за която се развива тази драма, българското правителство не знае къде се намира по този въпрос и няма мнение, поне следвайки по развитието, което виждам в момента. Така че обръщам се към вас, спазвайте си, приключвам, спазвайте си задълженията, не можете да ми връщате въпрос, когато той е очевидно насочен към този, към когото трябва, министър-председателя, и няма как това да е вярно, че когато касае двама вице-премиери, това е половината правителство. Естествено, че тогава отговорен трябва да бъде министър-председател. Благодаря, господин Кутев. Доколкото разбрах въпрос, вие сте го обжалвали по 107, аз съм го върнала, вие сте го обжалвали и сте го адресирали към министър Захариева.